Здравейте, банда, и добре дошли! В днешното видео ще ви представя малко по-различен продукт от станалите регулярни за канала ми машини на Parkside, а именно ето този китайски електромобил Leapmotor B10. С дължина от 4,5 метра автомобила се позиционира като компактен SUV, а с промоционална цена от 33 200 евро за високото изпълнение се превръща в истинска заплаха както за повечето европейски, така и за немалка част от азиатските брандове. Модела се предлага в две нива на оборудване, Wi-Fi дизайн, както и с две различни батерии 56,2 и 67,1 кВт. Хубавото в случая е, че и двете батерии са LFP, могат да понесат страхотен тормоз при зареждане и разреждане и същевременно са доста по-безопасни от NMC събратята си. Независимо от нивото на изпълнение и капацитета на батерията, електромотора винаги е задно разположен, задвижва задните колела и е с мощност от 160 кВт. Електромобила поддържа бързо DC зареждане с мощност до 168 кВт, като по данни на производителя при голямата батерия времето за заряд от 10 до 80% е около 25 минути. Бавното AC зареждане при трифазен ток е до 11 кВт, при монофазен до 7,4. Модела може да се похвали с Vehicle to Load с максимална мощност до 3,3 кВт. Сигурен съм, че вече видяхте дръжките на вратите. Определено не са едни от най-удобните, особено ако сте девойка с дълъг и скъп маникюр, но какво да се прави, не може да се избяга от модата. За щастие, последните години зимите в България са доста меки и най-вероятно няма да ми се налага да се чуда как да влезна в автомобила, когато тези неща замръзнат. И говорейки за ръкохватки и врати, искам да отбележа колко приятен е звука при затварянето на тези. При дизайн версията багажникът е с електрическо отваряне и затваряне. Видно е, че багажника не е най-големия, 430 литра, но мисля, че е предостатъчен за едно нормално семейство. Отделно, под кората имаме още немалко място за багаж. В моя случай тук си държа кабелите за зареждане, ремонтния комплект за спукани гуми и аптечката с пожарогасителя. Колата пристига с два кабела за зареждане вкъщи. Единият е трифазен тип 2 към тип 2. А другият е Шуко към тип 2. Няма резервна гума, има пяна и компресорче. Ако все пак искате да си вземете някаква патерица, мястото е напълно достатъчно, дълбочината е 15 см. И така започнах да ви говоря за гуми. Автомобила, или поне последните партиди, пристига с малко по-качествени гуми. В случая Hankook. Предходните партиди пристигаха с Linkwong. Не, че тези не са произведени в Китай, но са малко по-качествени. И докато все още оглеждаме гумите и колелата, завъртях предното, за да ви покажа подкалника. Направен е от някаква странно мека пластмаса, приличаща на рециклирана. Тук мога да ви покажа част от шеловете по купето. Всичките са обработени доста добре против ръжда. Преди да влезем вътре, искам да ви обърна специално внимание колко са размерни, колко перфектно напаснати, колко еднакви са фугите навсякъде по автомобила. Проблемите, които някои модели на Тесла имаха, тук просто не присъстват. Всичко навсякъде е изпънато по конец и повече от еднакво. Автомобила няма стандартен ключ, освен един авариен, с който се отключва само и единствено шофьорската врата. Нормалният начин за отключване на автомобила е използването на ето такава NFC карта или смартфон приложението на производителя. Отключването с NFC картата става като я доближите до обозначеното място на шофьорското огледало. Само на шофьорското огледало не можете да отключите автомобила от към пасажирското, което по мое скромно мнение е доста недомислено. Втория вариант да отключите автомобила е като използвате Android или iOS приложението на производителя в комбинация с Bluetooth на вашия телефон. В момента, в който се приближите достатъчно, автомобила автоматично ще се отключи. Можете да отключите автомобила или да активирате някои от неговите функции дори от съседния град. Оборудване с SIM карта, има постоянна мобилна връзка, като за момента тази екстра не се заплаща, но най-вероятно след изтичане на гаранцията ще има някакво таксуване. Казах ви за двете нива на оборудване. При дизайн версията, каквато е тази тук,
Имаме салон от екокожа, като предните седалки са вентилирани и снабдени с подгрев. Лично за мен седалките са очудващо меки и удобни. Вече колко ще издържи екокожата, абсолютно никой не може да ви отговори. Шевовете са изключително добре направени. Няма как да кажете, че това е евтин китайски електромобил. Същото важи и за облицовката от екокожа на вратата. При дизайн версията, освен обдухване и подгряване, седалките са също и електрорегулируеми. Автомобила пристига с евтини мокетни стелки. Сами се сещате, за зимата трябва да си поръчате гумени. За съжаление, за момента може да намерите такива само от AliExpress и един-два специализирани сайта, като цената на комплект предни, задни и багажник е около 200 евро. Преди да седнем отпред, искам да ви обърна специално внимание колко място има за краката на пътниците на задните седалки. Автомобилът е убийствено широк. При нормално разположени предни седалки пространството за краката ви отзад е 35 см. Ето така ще добиете още по-добра представа. Аз нося 43 номер обувки. Отделно тук нямате тунел в шасито, т.е. пространството е още по-голямо. На гърба на предните седалки имаме много удобен джоб. Държа да отбележа, че е джоб, не е мрежичка. Това е въздуховода за пътниците на задните седалки, който се разделя по този начин, за да може да се регулира индивидуално за всеки пътник. Под него имаме изводи за зареждане USB тип A и USB тип C, които са осветени, а под тях имаме ето тази удобна жабка. Задните седалки са също толкова меки и удобни, колкото предните. Между тях имаме и ето този подлакътник тип масичка с държач за две чаши. Вече ви показах компактния багажник, но нека ви покажа колко огромен може да стане, когато гътнете седалките. Ами ето, главата ми е опряла в предната седалка, краката ми достигат капака на багажника. Мога да направя абсолютно същото и наобратно. А в сантиметри това е точно 180. А ако дори 1,80 м са ви малко, винаги може да гътнете предните седалки и да я превърнете в едно огромно легло. Крайно време е да се качим и отпред. Волана е тапициран със същата екокожа, с каквато са и седалките. При дизайн версията той също е с подгрев. Бутоните на волана, които ужасно много приличат на тези от Tesla, са единствените физически бутони в целия автомобил. Разбира се, изключвам тези за управление на стъклата и багажника. Всичко останало по автомобила се управлява ето от тук, което за някой свикнал с физически лошчета и врътки може да се окаже известен проблем. Разбира се, има лошче за управление на мигачите, светлините и чистачките, както и такова за управление на предавките, като и двете страшно много приличат на лошчетата на една точно определена S-класа. И 4-те стъкла на автомобила са снабдени с сваляне и вдигане с едно натискане. Бутоните изглеждат много приятно, с метален финиш. С абсолютно същия метален финиш са ръкохватките за отваряне на вратите. Вече видяхте, че въздуховодите на климатизацията също са метализирани, като предните са снабдени с много приятно фоново осветление. Не знам дали ви казах, но при дизайн версията задните стъкла са затъмнени. Нещо, което ме дразни, е това как вибрират при затваряне на вратата, когато са свалени. Супер дразнеща вибрация, която разваля онзи приятен звук при затваряне на вратите, за който ви говорих по-рано. Още нещо, което може да ви изкара из нерви, е, че при завоите задните колани се удрят по този начин в пластмасата до тях. Както вече ви казах, автомобила не разполага със стандартен ключ. За да го стартираме, трябва да използваме NFC картата и да я поставим на обозначеното място. Ако пък случайно сте си забравили или загубили картата, имате и резервен вариант, може да стартирате автомобила с предварително зададен от вас PIN код. Сега, нещо недомислено и леко дразнещо, при наличието на две идентични подложки, китайците са решили да разположат както картридера, така и безжичното зарядно за смартфони само под лявата подложка. Тоест, след като стартирате автомобила и случайно решите да си зареждате безжично смартфона, трябва да вземете NFC картата и да я преместите или отдясно, или да си я приберете в джоба. И може би, за да компенсират недомислицата, която са направили, по двете подложки китайците са разположили зарядни портове, 12 волтов за запалка с максимална мощност 120 вата, USB-C с максимална мощност 60 вата и USB-A, като последното
се използва и за включване на флаш памет, върху която се записва информацията от 360 градусовите камери на автомобила, нещо като видеорегистратор. Нека ви покажа и държачите за чаши, които въпреки че изглеждат мега китайско, са удивително здрави и стабилни. Друг интересен детайл е, че барчето под тях е снабдено с гумирана подложка, която много лесно може да свалите и измиете. Същото се отнася и за подложката в убийствено дълбокия подлакътник, като вътре спокойно може да поберете 4 бутилки с минерална вода от половин литър или 4 бири. За съжаление пространството не е хладилно, а на капачето дори имаме клипс за документи. Стигаме и до огледалото на автомобила, което по някаква странна за мен причина не е електрохроматично. Така и така гледаме нагоре, нека ви покажа панорамния покрив, който спокойно може да управлявате с гласовия асистент. High Lip Motor. Here. Open the sunshade. Okay, sunshade opened. High Lip Motor. Here. Close the sunshade. Okay, sunshade closed. Заслужава си да отбележа, че никъде по интериора на автомобила не е използван отвратителния пиано лак. Предполагам, за да компенсират този си пропуск, от Lip Motor са решили да приложат пиано лак по екстериора на автомобила и то на места, където адски много ще се цапа и адски много ще ви дразни. И то не само на предната броня, на огледалата също, както и на задните рамки на прозорците, където неминуемо ще си оставите отпечатъците. Време е да ви покажа какво има и под предния капак. Едно сравнително малко 30 литрово багажниче, което за съжаление не е прахозащитено. Бих казал, че не е защитено и от водни пръски. За около една седмица шофиране в София лигена стабилно се беше напълнил с прахоляк. Около самото лигенче няма гумено оплътнение, няма оплътнение и на капака над него. Имаме оплътнение по предния ръб на капака, оплътнение по задния ръб на капака, но нямаме никакво уплътнение отстрани на калника. Да не говорим колко зле разположени са всички елементи под предния капак. Тук спокойно можем да заврем едно малко сакче. Съвсем спокойно от Lip Motor са могли да преместят ето това контейнерче с течно за чистачки от другата страна, където е кутията с предпазители, а отсам да разширят багажника още малко. Защо не са го направили? Най-вероятно защото на същото шаси имаме и хибрид и тук отпред е бензиновия двигател. Зад предната броня също има доста място. Тук можем да си държим бурканите с компоти. Хубавото в случая е, че всички елементи под предния капак са видими и лесно достъпни. Ето това е част от термопомпата с антифриза за охлаждане на батерията, ABS-а и отдолу под него виждаме кормилната рейка. А докато снимам това видео, пристигнаха и гумените стелки, за които ви говорех по-рано. Като съм леко разочарован от тях, наистина пасват перфектно, но за такава цена очаквах истинска гума, а те са изработени от някаква комбинация от синтетична гума, ПВЦ и някакви други полимери. Да не говорим как ужасно бяха опаковани, сгънати в кашона и в момента всичките имат ето такива неприятни гънки. Но не мога да си кривя душата, стелките пасват перфектно, изляти са по кълъп. Буквално дори от Lip Motor едва ли могат да ги изработят по-перфектно пасващи. Крайно време е да ви запозная с този немалък таблет, стартирайки с хоумскрина, където буквално можем да огледаме автомобила от всички страни. А също така имаме и някои бързи връзки, като например да отворим багажника, да отворим штората на панорамния покрив, да заключим вратите, да заключим всички стъкла с изключение на шофьорското, т.е. да не могат децата да си играят с тях. А също така имаме и тази бърза връзка към настройките на страничните огледала. Нека ви демонстрирам колко бързо и адекватно реагират менютата на автомобила. Няма никакъв лак в нито едно от тях, както се казва. Всичко е светкавично бързо. Лично аз съм оставил светлините на автомобила в автоматичен режим. Имаме и автоматични дълги, които работят много добре. По-късно във видеото ще ви демонстрирам. Единственото нещо, което ще ви се наложи да включите от тук, са предните и задни светлини за мъгла или евентуално да регулирате светлините по височина. Много по-интересно е менюто за фоновото осветление около въздуховодите.
можем да избираме от 1000 цветове, 3 различни ефекта, да променяме яркостта или да накараме светлините да се сменят в ритъма на музиката. Врати и прозорци, можем да заключим всички стъкла с изключение на шофьорското, да регулираме всяко едно точно колко да се отвори или затвори. Да отворим штората на тавана или да регулираме точно толкова колкото ние искаме. Да отворим багажника или да регулираме колко точно да се отвори по височина в случай, че да кажем гаража ни е една идея по-нисък от нормалното. Отиваме в меню зареждане, където можем да променим лимита, до който да се зарежда батерията. В случая ние сме с LFP батерия, може всеки ден да се зареждаме до 100%, абсолютно нищо няма да й се случи. Можем да изключим зарядния кабел, да ограничим зарядния ток на портативното зарядно, за да не се задейства автоматичната защита на контакта вкъщи, да си настройваме всевъзможни зарядни графици или пък да променим начина, по който автомобила смята оставащия пробег, дали да бъде по стандартния или по динамичния, който отразява нашия собствен стил на шофиране. Под меню разряд можем да активираме Vehicle to Load функцията, т.е. да захраним някакъв външен консуматор и съответно да променим лимита, под който да не можем да използваме тази функционалност, т.е. да ни остане достатъчно заряд, за да може да се преберем вкъщи с автомобила. Колата предлага 3 стила на шофиране: комфортен, стандартен или спортен. Виждате знаменцето тип Формула 1. Можем да променим силата на регенеративното спиране. Аз винаги си го държа на най-силно. Можем да променим режимите на волана, да настроим страничните огледала или да настроим бързия бутон на волана, който, както ще ви покажа по-късно, може да бъде много полезен. Да ограничим максималната скорост на автомобила и тук надолу имаме още няколко плагинки. Отиваме в най-гадното меню с хилядите асистенти за шофиране. Наистина са много, няма да ги изброявам, като някои от тях могат да бъдат адски дразнещи. Това основно се дължи на ужасното състояние на пътната настилка и пътната маркировка в България. Дори да не знаете кой за какво е, автомобила предоставя ето тези разяснителни анимациики, а асистентите са наистина, ама наистина много. Дизайн версията на автомобила разполага с 12 говорителя, като качеството на звука е повече от задоволително. Имаме възможност да променяме звуковите ефекти в различните зони на автомобила, целият автомобил, предната част, задната част, като съответно звуковите ефекти, Hi-Fi, Surround, театър или динамик. Имаме си и един задоволителен еквалайзер. Звуковия асистент на автомобила според някои хора не работи достатъчно добре. Според мен или говорят неясно, или говорят недостатъчно добър английски. Hi Leap Motor, Please say it. open the sunshade. Okay, sunshade opened. Close the sunshade. Okay, sunshade closed. Lower the temperature. Okay, driver's seat temperature decreased. Increase the temperature. Okay, driver's seat temperature increased. Както виждате, когато му се говори достатъчно ясно, асистента работи повече от добре. В меню дисплей можем да променяме между светла и тъмна тема, да променяме яркостта, да променяме между километри и мили, да активираме режим почистване на екрана или да аранжираме ето тези иконки в най-долната лента на екрана. В последното меню можем да активираме стартирането на автомобила с PIN код, да активираме Live Detection, т.е. да не си забравим детето в колата, да активираме режим тегляне на ремарке, да деактивираме пасажирската въздушна възглавница, да изключим захранването на автомобила, за да извършим някаква профилактика по него, да рестартираме системата или пък да активираме така наречения Fast Boot, като последното значително ще увеличи консумацията на електроенергия. Достъпа до настройките на климатика става от тук, като автомобила разполага с еднозонов климатик. Промяната на температурата отляво ще промени температурата отдясно
Имаме 4 режима: автоматичен, климатизация, отопление, вентилация, бутон за максимално охлаждане и бутон за режим еко. От следващото подменю можем да активираме обдухването на седалките, подгрева на седалките или подгрева на волана. А всички тези настройки на климатика можем да ги контролираме дистанционно през приложението на вашия смартфон. За разлика от някои други китайски брандове, може да се похвали, че поддържа както Apple CarPlay, така и Android Auto. Супер лесно може да сдвоите автомобила с вашия смартфон и да имате достъп до един куп приложения, налични на него. Заводската навигация на автомобила, която буквално кърти мивки, предоставя много повече информация, визуализира я по много по-добър начин. Подобно на Waze, ви алармира за камери и отсечки за средна скорост, показва ви зарядните станции около вас. При зададена дестинация изчислява докъде ще ви стигне батерията и къде трябва да заредите. Едно нещо, което показва явното превъзходство на тази навигация, са ето тези малки светещи точици, които всъщност са лампите на уличното осветление. Да, тази навигация знае местоположенията на стълбовете на уличното осветление и проверих, нещата отговарят на реалността. Аз лично не се сещам за друга такава навигация, предоставяща толкова детайлни карти за България. Второто нещо, което харесвам тук и което вие най-вероятно вече забелязахте, е, че картите могат да се ресайзват ето по този начин, просто с два пръста по екрана. Супер удобно, супер лесно. Знаете, при Waze всеки път трябва да се протягате и да се опитвате да оцелите плюса и минуса в долния десен ъгъл на навигацията. Подобни са нещата и при навигацията на Google, само че плюса и минуса са отляво. Нека измерим и шума в купето при 80 км в час. Около 67 децибела. Автомобилът е сравнително тихичък, но когато ме изпреварват товарни автомобили, като този пред мен, веднага си проличава, че стъклата не са стъклопакет. Вече сме на магистрала Хемус, навлязохме в отсечка с средна скорост. Виждате, навигацията ви показва колко още ви остава от тази отсечка, ограничението и вашата средна скорост за момента. Ще натиснем малко гъшчицата, всъщност ще дадем малко повече ток. 130 км, нека станат 140. Шума в купето. Около 77-78 децибела. Вече стъпихме на мокър участък от пътя. Както виждате, има зверско задръстване в платното за насрещно движение. И хванахме едно перфектно време за движение по българска магистрала, макар че този участък тук мисля, че беше ремонтиран наскоро. На фона на трагичното състояние на народните магистрали, автомобила вози изключително меко и комфортно, ляга много добре на пътя, като естествено това се дължи на ниския му център на тежестта, но не очаквайте някакво невероятно спортно поведение. Дори бих казал, че моята Astra H се държи една идея по-спортно на пътя. Влязохме от магистралата и ще имам възможност да ви демонстрирам ето това, автоматичните дълги на автомобила, които правят буквално ден. Нека все пак видим как колата ускорява от място до 100 км в час в спортен режим. Нека пробваме още веднъж. Оказа се, че заводската навигация на автомобила всъщност има някои кусури. Ето, например, в момента се намираме в отсечка със средна скорост, като според навигацията ограничението е 120 км, а всъщност то е 90. Искам да ви покажа колко меко вози автомобила по този
изключително неравен пътен участък, осеян с хиляди дупки. Тук имаме някаква част, която е скоро ремонтирана, но ето отново се връщаме на неравния участък. Изключително меко окачване има автомобила. За около един месец с автомобила успях да навъртя около 1700 км, като в градски условия с включен климатик разходът е около 11 кВт на 100 км. По магистралата при скорости от около 130-140 км в час разходът скача до около 22-23 кВт на 100 км, отново с включен климатик. Като тези 1700 км съм ги навъртял през лятото, през зимата цифрите ще бъдат доста по-различни. Какво друго мога да ви кажа за автомобила като предимство или недостатък? Ами ще започна с недостатъка. При преминаването на малко по-високи легнали полицаи се чува едно неприятно тропане от предния ляв амортисьор, по-скоро от тампона на предния ляв амортисьор, което не е нито прекалено силно за гаранционно обслужване, нито прекалено слабо, за да не ви дразни. Друг недостатък или по-скоро друго дразнещо нещо са ето тези отвори на таблото пред пасажерската седалка. Китайците са опитали да направят нещо иновативно, но не бих казал, че им се е получило. Ако все пак дупките ви дразнат прекалено много, от сайта, където си закупих гумените стелки, вече се предлагат и тапи за тях. Предимството на автомобила мисля, че вече съм ви казал. Ниската цена, хилядите екстри, за някои от които в премиум брандовете се доплаща, огромното пространство за пътниците на задните седалки, красивия дизайн на автомобила, LFP батерията, мисля, че това е достатъчно. И като стана въпрос за цена, бих ви препоръчал, ако сте харесали автомобила и имате желание да го закупите, да направите това от София Франс Ауто Велико Търново, където се оказаха доста по-гъвкави в ценообразуването, отколкото техните колеги от София, Плевен, Стара Загора и така нататък. Ами това е. Мисля, че ви дадох достатъчна информация за автомобила. Опитах се да бъда максимално обективен. Надявам се видеото да ви е харесало и ще се видим следващия път с някой продукт на Parkside.